Здравейте хора! Опа! Сега реших да направя един малък клип с няколко неща. Инфо, по-точно. Така. Понеже мисля да направя една поредица с Survival с един мой приятел, реших да направя един мой сервер, хамач сервер. Много ви се моля, ако ще оставя IP на няколко сервера, моля, ако ме видите там, да ме питате за Skype и такива неща. Ще оставя Skype в описанието на клипа. И моля ви се, кажете ми как да се направя сервер. Нещо, един приятел ми каза, че има някакъв проблем с IP-то. И да, това беше малкото клипче с инфо. И ако успеете, не само от моя полза, ние ще направим поредица на Survival. И вие ще можете да се забавлявате. И това беше малкото клипче с инфо. То нямаше много инфо, само за това за сервера. И чао!